Здравейте и добре дошли на новият ми канал, който ще се оформя в движение в зависимост от темите, които ще използвам за видеята. Това видео беше провокирано от някои от въпросите, които получавам в другият ми канал, който е Искам да знам и който се оформи като канал за карти Таро. И коментари, разбира се, предимно за връзки, за едни и същи неща, които се въртят, през които всички ние преминаваме и някакси не можем да излезем от този лабиринт. Също за възрастта, видеа за различна възраст или това-онова. Много ми се иска да мога да коментирам неща, свързани с възрастта. Едни такива табута или разбирания на обществото, които според мен е време да бъдат разрушени, свързани с възрастта, с връзка с... не само с връзка с обичаи, с каквото искате. Да говорим за тези неща, да можем спокойно да обсъждаме тези неща. Какво е нормално и какво не е нормално. Например, едно от, не бих казала табу, но едно от разбиранията е, че един мъж да бъде с много по-млада жена е окей, нормално е, докато една жена да бъде с по-млад мъж е някакси странно за обществото. И откъде идва това разбиране? Откъде идва цялата тази работа? Това идва от това разбиране, че жената, т.е. виждайки и приемайки жената като обект. Не знам каква дума да използвам за това, но жената, каква е нейната функция? Да има деца. Тоест нещата се принизяват до този момент, в който ти търсиш тая жена да имаш деца. Една връзка е много повече от това. Не е нужно да имате деца. Една връзка е много повече от това, но натиска на обществото върху двойката е огромен и много хора все още робуват на този начин на мислене. Няма да влизам в детайли в това, но ако имате интерес и искате да коментираме темата и подобни теми, оставете коментари отдолу. Вие какво мислите по този въпрос? Разбира се, това е лично мнение и лично отношение. Никой не е казал, че вие трябва да бъдете с партньор, който е по-млад или по-възрастен от вас, както искате го приемете, но всеки си има различни предпочитания и между другото, ако се докоснем до астрологията, някои от тях те така или иначе са закодирани във вашата карта още в момента на зачеването й, на раждането й. Те са там, част от вас, вашите разбирания. По-скоро моя интерес е да говорим за изкуствено насъдените разбирания на обществото, които трябва да бъдат прескочени, които трябва да бъдат разрушени, които трябва да разрушим, за да можем да живеем свободно и да се радваме на живота и съответно да оценяваме хората до себе си. Нас самите и хората до себе си, което е най-важното. Възраст. За жените, може би повече теми или повече насочени. Въпреки, че жените няма как да бъдат изолирани, т.е. то е свързано и с мъжете, няма как да е само за жените. Дали е свързано с възраст, дали е свързано с менопауза, което за мен ще бъде интересна тема също, която искам да засегна и за мъжете, за живота в Англия, където аз се намирам, за нещата, например, как тук една връзка, как са взаимоотношенията между партньорите в Англия. Много хора предпочитат да живеят заедно, вместо да се женят. Разбира се, брака си е все още като институция на мода и бракове се сключват. Но задълженията в една двойка тук в Англия са доста по-различни. Не знам в момента в България как е, но в Англия отношенията са доста по-различни. Те са разделени между двата партньора. Няма мъжка и женска работа. Няма ти готвиш, аз не знам какво правя. Тоест има примерно аз готвя понеделник, сряда, петък, ти готвиш вторник, четвъртък и събота и неделя поръчваме храна от някъде. Примерно. Задълженията са разпределени по този начин. Ти правиш това, аз правя това. Аз го правя тези дни, ти го правиш тези дни. Ти изхвърляш букука, примерно, аз не знам какво правя там, нещо друго. Също това разбиране, което за много български двойки, убедена съм, че все още е така, и което не е особено приятно, е, че разбирането, аз лично съм го чувала и от опит говоря,
Когато си с някой, дали е връзка или вече сте в брак, вие работите заедно за тази връзка и за този брак. Това означава, че двамата партньори трябва да имат време, което прекарват заедно. На английски се казва quality time, което означава като пълноценно време, т.е. вие сте в този момент, все едно отивате на среща. Вие сте наясно, че отделяте внимание към партньора си или партньорката си и примерно отивате на ресторант, отивате на разходка, спортувате заедно, правите нещо заедно. Но не защото се чувствате задължени, а защото искате да го правите с този човек, защото в крайна сметка вие сте с този човек. И ако не искате да го правите, защо сте с този човек? Ако го приемате като задължение, или както аз съм чувала, като работа, аз ходя на работа и това допълнителна работа, чакай малко. Това е част от връзката от брака. Затова много връзки не работят. Затова много бракове се провалят. Защото вие трябва да планирате време заедно. Пълноценно време заедно. Ходене на почивка заедно, ходене някъде, някакви дейности, които правите заедно. Не е нужно да е всяка седмица, не знам, не е нужно да е... Зависи как си го разпределите и как го разбирате, но трябва да имате време заедно. Защото вие градите спомени заедно. И ако нямате това време, и ако нямате, като се обърнете назад и какви спомени имате, какво сте направили заедно, ако го нямате това, каква е тази връзка, дето имате? Само задължения от ден за ден, битови неща. Този живот може и сами да си го водите, нали? Не ви трябва партньор, за да се чувствате отекчени, за да си стоите вкъщи и да гледате телевизия или не знам какво да правите. Не ви трябва партньор за това. Тоест една връзка, за да се развива, трябва да има ясното съзнание, че вие работите заедно и правите нещата заедно. Вие планирате заедно. Което, предполагам, за много български двойки е проблем. И като разбиране, защото мъжът трябва да се налага. И ако не се наложи, сега не искам да обобщавам, за всички, но съм сигурна, че голяма част от двойките са по този начин. И ако не се наложи мъжът, следват санкции, така да го кажа. Той може да е сърдит, може да не говори, може да... Тук се казва cold treatment, студено отношение, когато някой не говори. Аз ще се отнасям към тебе студено, няма да ти говоря. И ти в един момент ще клекнеш, и дори ти да си бил прав или права в тази ситуация за нещата, ти ще си човека, вероятно, който ще се извини и ще направи първата крачка, за да може нещата да се разрешат, което не е правилно. Което стигаме до другия момент, да има разговор, да има диалог между двамата партньори. Много мъже не са научени да разговарят, много мъже не са научени да говорят за чувствата си, за това какво искат, какво мислят, какво ги е наранило. Те не се чувстват сигурни, не са научени да го правят това. Те по-скоро се затварят в себе си и чакат нещата да отминат от само себе си някакси, да се решат от само себе си, което не се случва, защото нещата започват да ескалират и да се натрупват и това води до повече проблеми и след това, разбира се, раздяла, развод, изневери, каквото искате. Идва оттам. Защото нямате смелостта да погледнете на нещата, на проблема, на каквото е, директно в очите, да седнете и да говорите за това. Това не е въпрос на слабост, напротив, точно обратно. Това е въпрос на сила. И е проява на сила да седнеш и да кажеш, виж, аз не знам, чувствам се неловко, не знам какво изпитвам, не знам защо реагирам, примерно, не знам защо това ме дразни, не знам какво да направя. Просто не знам. Ние сме хора. Не можем да знаем всичко. Това е идеята на нашия живот, че ние минаваме през този живот, през различни ситуации, за да трупаме опит и за да се учим.